Исус дойде на тази земя и мене оправда. Живота си даде Той за мен, аз да съм спасен. Нов живот ми даде Ти, път показа ми, по който да вървя и да не Ти съгреша. Нов живот ми даде Ти, път показа ми, по който да вървя и да не Ти съгреша. Знам, Господи, Татко, че Ти ми показа път, Господи Исусе, да не Ти съгрешаваме, Господи Исусе, Татко. Вярвам, че Твоята ръка, Господи, не се е скъсила, Боже мой, нито ухото Ти е затъпял, Боже мой, да чуеш нашите молитви, Боже мой. Нека огънът на святия Дух да дойде върху всяко един, Боже мой. Затова Те молим, Боже мой, да ни прости за всяко един грях, който сме извършили пред Тебе, Боже мой. Изцели децата ни, Боже мой, помажи сърцето ни, Боже мой. Излекувай всички болни по лицето на земята, Татко. И вярвам и знам, Господи, че Твоята ръка не се е скъсила, нито ухото Ти е затъпял да чуеш молитвите ни, Боже мой. От кръста Ти се молиш за всяко един болен, Боже мой. От кръста му леше се Ти и каза: Отче, прости. В този последен мрачен час молеше се за всички нас. От кръста му леше се Ти и каза: Отче, прости. В този последен мрачен час молеше се за всички нас. Нов живот tu mandignava jana queima e seria tirora tensa magnesia cambia благодари нам queima царtusinia. Morovila jana queima e seria tirora tesa merecha venye sigaya baro e serenie manye tudila. Nov život dinha tu janau kai tu sinelamenza viarbina cari tu teme благодари нам кайма царtusinia. Бог да ви благослови.